Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажа един видеоклип как да се направите резиденция, как да добавите и да махнете някакъв играч от реса, който сте направили. И това ще бъде първата част. Тогава ще ви покажа и как да се направите такова субзони. Това е за да има един рез в другия рез вътре. С това ще ви трябва много, ако ще се правите град, апартаменти, хотели, така. Нали, това го нямат всички сервери, а този го има, мултински Майнкрафт. В някой може да има нещо друго. Така. И сега ще почна. Значи първото, значи имам две вида да се направят резидент, ще ви покажа. Значи първият начин, който е по-лесен и е много по-добър от другия, е този. Значи отбелязвате само по този начин. Слагате едно блокче или не слагате, аз ще ви покажа. И просто така цъкате и така и пак става. Аз ще цъкам, за да видите по-добре. Значи, той така работи. Това блокче минава и тук така. Стига до тук. И после, защото другото блокче, гет сме отбелязали е тук. Веднага резиденция минава е тук. Тогава се връща, нали, резиденцията пак тук. И да. И това отбелязвам. Добре. Първо трябва да цъкнем с дървена брадва или мотика, лопата, кирка, с какъвто е направен на сервера, нали. Значи, както виждате, аз съм гейм от едно и като цъкна, значи, нали, първо трябва да цъкнем с лявото копче. Когда аз цъкам, то се чупи, нали, защото съм гейм от едно. Ако сте гейм от 0, няма да е така. А после цъкате с дясното копче, тук дън, отбелязахте и сега пишете. Това е първият начин. Рез, селект, верт. Това е за да отиде абсолютно, нали, цялото отбелязване място да отиде максимум долу към бедрока и максимум горе колкото може до края, колкото може да строите въздух. И както виждате, you will select an expanded your highest allowed limit и lowest, да. И това е. Сега пишем res create и след това си пишем името, какъвто искаме да ни е res. Ако направим вече някакъв рез, който има вече с такова име, например хотел, сигурно ще го има, да, ще ни изпише, че тази резиденция хотел вече има. И затова трябва да си смислим, например, някакво име на резиденция, което го няма, нали. Например, ще си измисля едно Хави 754 954 и да, ето това го няма. Тук в този сервер безплатно се направи резиденция. Значи може да бъде за пари. То за доста пари, ама в този сервер е безплатно. Направи резиденцията. Сега отиваме в резиденцията си, вътре е тук и пишем, ако искаме да добавяме човек, res set, тогава името на човека да се напиша player и trusted true и ето аз го добавих. Сега пишем res, за да го махнем, res set player trusted pause. False, да го махнем. И цък. Махнахме го. Добре. Сега ще ви покажа другия начин да се направите
резиденция, който няма да я хареса толкова и съм сигурен, че няма да го ползвате изобщо. Просто да го знаете. Значи, първото нещо, което правите, купете дук. Колкото искате, резиденцията ви е да надолу. Аз искам толкова. Цъкам пак с ляво копче, дън. Отивам нагоре. После пък отивам тук и така. И после пък трябва нагоре. Който нали има отново си е трудно. И много ще мучи. Няма ако ползвате другия начин. Аз искам толкова и толкова. Искам и тъм. Отбелязах и пак пиша. Не пиша пак, а сега просто пиша рез. Проверяйте, който ни спестява само едно изречение да напишем. Една команда. Добре си е така. Като предишния път. Сега пишем разкрет и името на реса ми. Хави 7, 5, 8. Да бъде ето. Стана. Това е. И после пак може да се добавим някакъв играч. Reset. Това е Twisted True. И Twisted Ferret. И всичко се работи. И се става, да? И това са двете начини за правене на резиденция и махане на човек в резиденция и слагане. Надявам се да ви е помогнало и да ви харесвам. И общо взето си е това и до втората част.